Здравейте, любима група! Знаете, че през последните 2 години Тефал ни предоставиха техни уреди за тест и заедно разглеждахме и изпробвахме рецепти с уредите на Cook4Me. Сега съм изключително щастлива, че мога да ви представя и демонстрирам новият модел интелигентен мултикукър на Тефал – Tefal Cook4Me Touch. Кукърът работи с Wi-Fi мрежа и с приложението на Tefal. Виждате този голям сензорен екран, който се контролира с тъчскрин. Ето я и книжката с инструкции, която ще ви помогне да работите с лекота с уреда, въпреки че менюто му отново е интуитивно и лесно за работа. Ами да започваме. Стартираме уреда. Веднага ни се показва избор на език и директно натискаме български отгоре. Следващата стъпка е да свържем мултикукъра с Wi-Fi мрежата в нашия дом. Избираме я и въвеждаме паролата. Това беше, вече сме успешно свързани. Избираме си часова зона. Съгласяваме се да управлява нашите бисквитки. И е време да свържем нашият Cook4Me акаунт с приложението на Tefal, като аз вече имам приложението и няма нужда да го изтеглям, но за да мога да свържа уредите, ще трябва да въведа кодът, който уредът ще покаже след мъничко. Така че отварям приложението на Tefal, избирам свързване с друг уред и въвеждам, че това ще е уредът на Tefal Touch и въвеждам кодът. След това съм готова. Ето го и приложението на Tefal. Въвеждаме си името и паролата. И сега е време да превключим от стария уред, в който бях свързана, към новият модел на Tefal Cook4Me Touch. Готови сме! Сега трябва само да въведем кодът, който мултикукърът изписва на екрана си и вече приложението и уреда са сдвоени. Ако нямате приложението, може да го потърсите и изтеглите или просто да въведете QR кода, който уредът изписва. Приложението е лесно за работа, като имате възможност да разгледате множество рецепти, а също и да изпратите към уреда си, за да започнете да готвите директно на него. Търсачката е удобна и бърза за работа, като може да търсим цяла рецепта или конкретен продукт. Приложението дори ни помага да калкулираме времето за готвене според количеството на това, което искаме да направим. А ето ги и многото предложения, които ни предлага във връзка с нашето търсене. Също така може да създадем свой списък за пазаруване. В него може да запишем конкретен продукт или да добавим такива от дадена рецепта. Когато набавим нужните си продукти, просто ги маркираме. А можем и да изтрием целия списък. В секцията за експресно търсене има опция за точния момент, в който ще намерите много идеи за готвене. Удобен е и разделът за сезонни предложения. Сега ще си харесаме рецепта. Морковена супа. Натискайки червения бутон, директно я изпращаме към мултикукъра. И ето тук може да видите как той вече е заредил рецептата, която сме си харесали.
Преглеждаме набързо съставките и стъпките, които следват, и може да стартираме от старт бутона. Кукърът ще ни води и ще ни насочва какво и как да правим. През приложението в реално време може да следим до коя стъпка на готвенето сме стигнали и колко време остава до края. Опцията в моя хладилник ви дава възможност да въведете продукти, които имате, и приложението само да ви предложи рецепти с тях. Имаме и наръчник за готвене, който ще ни бъде в помощ със всеки един продукт. Спрямо количеството, което въведем, той ще изчисли времето за готвене. Можем да създаваме множество албуми с рецепти. В тях може да добавяме всичко, което ни е интересно и което искаме да сготвим за напред. Отваряйки същото меню в мултикукърът, ние ще видим албумите си и по този начин може да отворим рецептата директно. Разглеждайки различните рецепти, ще имате възможност да следите отзивите по тях. А сега да се върнем към уреда. Еха! Тук има светещ сензор. Ще видим как работи занапред, когато го тестваме, но вижте това. Ъгълът на екрана може да се променя. Вече сме готови и сега ще тестваме менюто на кукъра. Виждаме библиотеката с рецепти, в която има 250 вградени рецепти на български език, стъпка по стъпка с снимки и видеоинструкции. Сега ще изберем една от тях. Паста с пилешко и сирене. Ето ги съставките, ето ги и стъпките за приготвяне. Ето ги и инструкциите, които са подробно написани с картинки. На някои рецепти има и видеа. И от тук може да стартираме рецептата, но ние сега само демонстрираме и разглеждаме, за това да видим какво има напред. Това са изборът на съставки за готвене, така че ако решим да готвим 300 грама броколи, мултикукърът ще изчисли и ще ни ги сготви, без да има нужда да премисляме и изчисляваме ние, като само отново следваме неговите инструкции. Връщаме се назад с този бутон, да видим какво има по-напред. Ръчно управление. Режимите за готвене вече са 13 броя, като да кажем, че ако решим да готвим под налягане, тук имаме 3 варианта с ниско, високо и експресен режим, а тук имаме подсказка, за да може да се научим кой режим кога да използваме според това, което готвим. Режим за готвене на пара. Отново има два варианта за ниска температура и за по-висока температура. Вече виждате, че имаме и режим за пържене. Отново в 3 варианта. Пържене на ниска температура,
пържене на средна температура и експресно пържене на висока температура. Да видим и режима за задушаване. Задушаването отново е в 3 режима. Ниска температура за крехко месце, средна температура за червено месо и по-нежна текстура и висока температура за по-бърза готовност, например на пилешко месо. Последните 2 режима в менюто са за претопляне, което натискайки старт бутона бързо се активира, и режим за поддържане на топлината, чрез който ястието ни ще остане топло, докато не стане време да седнем да хапнем. Връщайки се в основното меню, има опция в моят хладилник, в която може да изберем 2 съставки, които, да кажем, са ни в повече и искаме да сготвим нещо с тях. Затова да кажем, че ще изберем яйца и още една съставка, която ще бъде масло. Сега ще избера и нея. И мултикукърът автоматично ще ни предложи няколко варианта. Само да уточним какво е маслото. Ще ни предложи 6 рецепти в случая с тези продукти. Като това, разбира се, ще варира в зависимост от продуктите. Първото ми впечатление е, че с уреда отново се работи много лесно и има доста повече функции от старите модели. Нямам търпение да го изпробвам с рецепта в следващите дни. Също така, очаквайте да публикуваме промокод за покупка с отстъпка съвсем скоро. Ако имате въпроси или идеи за рецепти, които да тестваме, включете се в коментарите. След няколко дни ще направя следващо видео, в което ще сготвим нещо. Чао от мен!